Ресторантът Градина район. Добре, кажете защо оставихте ковчега току-що там? Защото тези хора погледнаха нашия бизнес. Оставиха над 400 хиляди души без храна, без нищо. И са прекратени. На вашето заведение как се отразява тази мярка, въведена от 100 персони? Както всички знаели, просто няма никой. Няма клиенти? Няма клиенти, останахме все по-малко работници, и в кухня, и в сервитьори, и бармани. Просто има цели семейства, които работят в тази сфера. И останахме без работа. Оставихме без пари, сметките се трупат, няма помощи не стигат една в 10 от всички неща. Не може ли да се творите? Най-вероятно. До колко време? Не знам дали ще има една седмица. С тези мерки просто няма шанс никой да оцели.